Това е главата на Кинкела, заден план. Да обясня за зрителите после. Чува ли се вятър? Вятъра записва ли се? Дай. На фона на Ликавитос. Онзи хълм там зад тебе се нарича Ликавитос. Да, и е много хубаво. Не, той е хубаво се качи, човек. Това е Партенона от южната страна. Това са банда гръцки неандерталчета. Отново това приятел Кинкела. Да. Отново го снимам за моя приятел Кинкела. Бил е на два етажа. Кратунчета. И долу е има целия бил отграден с колада и горе. Като горната е сложила и галерия за гледане, а долу ми е колада и просто там. Така. На припът. Поредните влюбени. Тя Елена изобщо с всички се обича. Така че тя е любвеобилна момиче. Калина, я награби и ти малко по мачки. Това е господин племенника на Цецето Кардашева. Същия. Как се казваше ти? Стефан. Стефчо. Здрасти, Стефчо. Здравей. Борчо и той се бута в кадър. А ти, маме, с нас. По-интересно отколкото с мама. Браво, сейчи са гейн. Владо, ръси мозъци. Значи това било не ерехтеилно, а храмът Еректеион. Каква е функцията и предназначението му е ясно от заглавието. Много добре си ти от... които за жал са, как казват функцията на тази изграда. Вътре в източната част е Хероса Ерехтей, което може би е титлата на атинския цар Михенс по време, а тук пък е бил вторият Според той ги е мислинята на Атина, която била на 3000 години си смяла. Или поне 2500. Айде! Бегом! Всичкото бойче ставай! Надигай се! Това е банда гръцки неандерталчета. Цеце! Кажи здрасти! Да направя един репортаж и тук. Слушаме ви, господин. Старт! Но ми е студена топ партенол, сигурно. Край да го еба, се казва. Вятър издухва оператора. А това са си била Рад и Дъно, които се борят с вятъра, който се опитва да ги издуха. Слушаме ви, Рад. Репортаж от Акропола. България до Пелопонес, да беме майките на ромеите и това е. Бравос, бравос.
Това е на фона на Партенона. Банда изпаднали германски военнопленици се влачи към Римската гора, която се прави на стоичка. Само по полава. Жилетка ли е това или полаверче? Жилетка. На фона на корите. Поредната кора. А може да си и тапа. Какъв смок е в Атина? Да, много е мръсен. А сега издухало всичко. Аз обичам да заснемаме няколко весели японки. Вижте какви са следоранки. Какви са? Бегам, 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 бегам. Добре, че не разбира. Тук е много готино. Wonderful. Splendid. Сега заснемаме цялата тълпа нещастници, които си мислят, че ще видят нещо супер интересно тук. Ами скуката, която вземе в този храм. Каква скука, каква досада. Снимахте ли храмчето? Да, снимали сме го, ето го, пак го снимаме, госпожица. Много ми харесва. Гледай какво храмче. Най-ми харесва това от целия. Ето, бандата панари нахлува на Акропола. Мазел, извинете, откъде? Дръж! Къде искаш? Отдолу към горе? Аз съм тя на запис в момента. Да. Да, какъв си мазен, колко си мазен, чакай чак да те минем отгоре надолу да след. Секс ми си гледал ли си? Гледале сме. Помниш ли там какво гледаха бабичките? Ау, мъже! Мъже. Каква красива гледка. Стига толкова. Ела до мене. Отиди веднага при господин учителя. Този младеж Изправи му ще главата. бъде наказван ежедневно. Изправете му главата. Изправи си глава. Пектинския реставрирания, разбира се. Надявам се, че ясно се чува. Все още се изнасят представления в него. За разлика от другия, който бе заснат преди това. Това е банда жълтурчета. А това е банда тъпия американски или канадски туристи. А глас зад кадър заявява: "Ну, бедняга Мюллер, он не знал, что герои Советского Союза в очереди не стоят." Тегли повече, че кадал сме ти добре. Гадар е с пола. Ао! Няма. Ао! Няма, просто ще минете ви. Гадар, айде, чакаме те. Няма да се качим преди да Айде бе, Гадар. Защо си такава? Бегом, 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 бегом. А това са седалищните части на Миряна. Части. Чакай по-долу. А това е Васил на фона на латинското небе. Искам и аз така. Айде, иди при него, гушнете се. Великата Гадар! А това джудже зеленото откъде се пръкна? От гората ли? Атира е наша. Аз на диагонал. Васко, запори си различни форми. Чакай, малко светни хора. Направи на така. Аз балансирам много. Аз сега бутни последната надолу и гледай какво става. Ще ви носа книгите и апаратите. Браво, браво. Аз вече спрях. Браво, мерси. Върха си. Ще фотиш ли една красива личност на фона на небето? Две красиви личности Цецко ще ги фотне. Айде, фотвайте. Така. Какво? За какво бе? Бъди гортиш. По-долу.
Даже още малко да не... Опиране в тектониката. Ето, тя е леко пияна. Тя се кантва и прави обратен завой. Айде, давай и ти, давай, стига си висял там. Ти казвам, знам си. Значи ти си изодя водолей. Да. Не е завярвано. Че ти тогава си съвършенна. Разбира се. Само заради това ли? Ти говориш, нали? Да. Като мене. Като вас. Стига. И тя говори на Тя кажи, риба се пече на фурна. Риба се пече на фурна. Това почти прозвучава, да. Те не е чак като моето. Значи ти водолей на коя дата? 26. Януари. Януари. То е ясно, че е януари ден. За всеки случай. Че ти си много близо до мен, мама. Защо? Вие кога сте? 24-ти. Как сте бе? Леле, колешна и припкава. Ама кои са тия двамата, бе? Его, този дет се влюби от пръв поглед в омъжа на японка. Признай си. Много скромно се изказваш. И веднага се... Нещо изразително. Всички го вижте в Еверплан. Ето това е той, Васил Гунчев, ако не го познавате. Това е прочутата алея от Акропола към Монастираки. Пътя към София е малко по-далечко. Обяда ни е в 1:30. А сега колко е? 12:30. Имаме 1 час. В 1 час. Имате половин час да разгледате Римския Акропол. И оттам... Няма време, давай. Даваме. А това е Старата Римска гора, която, за съжаление, ми е дълбоко позната и известна. Това е гората от римския период. Так кварталчето е Монастираки. Еми от тук минаме и да излезем отдолу. Може да си. Бе, по тази алейка надолу е там деца Виргиния и това и ще излезем. То си пише. Върти се като пич. Стига. Върти се като пич. Това е камера пич. Но така. Така, тълпата минава през гората. Аз съм част от тълпата. Даже има и Рима. Спънах се. Филмът ще бъде ли разпространен? При добро желание. Аз ще направя 5-6 копия, вие от тях вече си правете. Може би само вече трябва да ги плащаме, защото няма да ги правя аз. А човек, който ще ги прави по-скоро си. И това се записа на камера. Какво бе? Това е било храм. Чест на Везуви, примерно. Кой ти знае? Пък и смееш ли да питаш? Поредните каманаци. Нали тази касетка ще бъде разложена? Много ли държат? Да, страшно непременно. Да, и като ги видят родителите, какво ще кажат? Те няма да гледат, аз себе си съм взел тази касетка. Ами? Тя ще идва в нас. Може да ми я покажа. Това е истинския Монастираки. Подари ги отида на балет. Васко ми не бе не си Почва играл. страшно боли глава. Ето той се крие го. Васко, който се крие, не иска да бъде сниман. Чак мене ме заболя. Заснех го, разбира се. Даже се и чул. Дай да видим цицината сега. О, май гот. Мами на руса, тати на руса глави. И това е Гърция. Поредната търговска уличка в Монастираки. Ето снимаме тъчето. Всичките видяха.
Ужасиха се. Можем да прекратим вече, нали? Ани, спомняш ли си тази улица? Обращение към съпругата. Да. И подимата тук, и подимата там. Навсякъде и подимата. Току-що ме взеха за италянец. Намучиха вляза в една кручма. Учен гръцки православен поп. Ортодокс. Голям си е. Средния магазин. Това е гръцка витрина. Средната гръцка улица Търговска. Всъщност това е най-търговската улица. Същия шум, гмеж, миризми, мангали, индийци, пакистанци и всякакъв прочие измет. Барабар с поляци, руснаци и българи. Сира тече. Жив си, погледни какво е тук. Гмеж. Даже не е Пазарджик. Ей! Типичната гръцка гмеж. Погледна. Това е българина, като види, че го снимат и трябва да държи чаша или бутилка. Обаче кой го каза това за тежкарите? За дрискарите? Не, за тежкарите. Кой го каза? За кой? Тежкарите. А, да. Защо бягаш? Не му обръщай внимание. Робърт Де Ниро. Добре. После ще го види майка ти и гледай какво става. След всичките бутилки, аз говоря и за майка ти на записа. Леля ти не е проблем. После майка ти ще видим. Няма причина да те яве. Ама да видите какви път това е куре. Не бе, снимаме как стиле. Искам да се снимам при Смини Манчо. Не, дайте да Това е он. И той е Мелес. Мене съм тъп. От арменци и българи, аз съм от македонци и други подобни. Дори сме естествено. Живе си естествено, това е естествено. Да падат ти! А влизаме там, де се заключват. Идвам и аз от жена. Абе, България да умира Гърция! Коя е възлегнала? България да Пелопонес! Полегнала е Тодора, за всички, които я пожелаха. Случая е лица. На Гърция се дига! Край! Радо, Атомна бомба! Абе, момче, баща ти, ако те види, че пиеш бира... Няма видео! Ще си спомни за младежка. Добре, добре. Гепи баща ми, то националист, толкова чуе това на просто на Гепи. Това е той, да. Кого може да набие? Да пробваме. Пекливани. Ако не сте виждали най-шарените създания,
Друсия Кюстенджо. Его той, дето искал да ме бие. Ела тук. Ела то ударя, бе, келеш. Моите чаши къде? Засмехме го вече може да ходиш нормално. Вече малко и воличиш. Как сте го сбили? Аз съм добър. И как може да скъваме Като какъв съм тук? Не сте като даска. Като ученик. Като мъченик. Като рана, като рана. Като мъченик да е. Дори типа на смисъл 55 бона. Нека може да си го прехвърли с своя силно. Не, аз и на моето мисля, че ще мога. Не се заглаждай, да не се заглаждай. Хубав си и така. Ти дам ли гребенча? Або! Боро, я снимам на рекламна. Не сте ли малко ви? Не. Ключа седи с скъбърдия. Що спреш на пиян, бе? Трезвени. Проблем е там. А това е приятеля грък на спасение. Бе, каква кадравелка? Люба е кадравелка. Иван! Няма Иван! Така Люба много се срамува и не иска да я заснемеме. Люба е срамежлива. Не обичам да се снимам, брат. Че кой те пита? Люба, махни си завесата. Защо мислиш, че ще снимаме?